Вечерен час за всички заведения въвеждат в София, Пловдив, Благоевград. В 23:30 ще затварят ресторанти и барове в столицата, а в Благоевград още в 21 часа. Спазват ли се обаче въведените вече забрани? След малко в посвета и у нас. И още. Аллах, помогите! Мощен трус с магнитуд 7 по Рихтер разлюля части на Гърция и Турция, последва го цунами. Има жертви и над 200 ранени. Как земетресението беше усетено у нас? Защо близо 4 часа пациент с COVID беше разхождан с линейка между столичните болници? Наш екип беше през нощта с дежурните медици от спешна помощ. По принцип може да имаш дефицит на легла, може да имаш дефицит и на кадри. А най-важното е, че има дефицит на система. Броени дни остават до изборите в Съединените щати на живо. Какво показват последните социологически данни? Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте на 30 октомври. Аз съм Даниил Михайлов. Трус на Балканите. 7 по Рихтер. С епицентър в Егейско море удари турската провинция Измир малко преди 14 часа българско време. До момента се съобщава за 12 жертви и за над 400 ранени. Издирват се хора под развалините на 17 паднали сгради в Измир. Към този момент информация за пострадали български граждани няма, съобщиха от външното ни министерство. В Гърция силният трус е предизвикал материални щети на остров Самос, където за сега няма данни за жертви. По информация на посолството ни в Атина, летището на острова е затворено, а жителите на острова са призовани да избягват крайбрежните райони. Епицентърът на земетресението е бил близо до турската провинция Измир на дълбочина 10 км. Според Европейския сейзмологичен център е имало десетки вторични трусове, но със значително по-малък магнитуд. Европейския съюз и НАТО предложиха помощ на най-пострадалите райони на Турция, още от Фани Аронова. Аллах! Мощното земетресение срути сгради в турския егейски град Измир и предизвика паника сред хората, макар в този район да са свикнали на трусове. Помислих, че земята се разбива. В такъв момент само гледаш как да избягаш навън. Всичко се срути. За щастие, нашата сграда не е засегната. В цялата провинция са рухнали поне 20 сгради. Изпод отломките са извадени десетки хора. Радостни вълнения в тревогата предизвикаха сцени като спасяването на това момиче. Трусът, чийто епицентър е на 30 км от турския бряг, вдигна вълни цунами. По някои улици на Измир водата повлече отломки и предмети от разрушените сгради. В ход е мащабна спасителна операция с участието на десетки машини и близо 200 души. Турският червен полумесец организира мобилни кухни за бедстващи хора. Морски вълни заляха улици и на гръцкия остров Самос. Жителите бяха призовани да стоят далеч от брега. На острова има по-малко щети, главно рухнали стени. За жалост, под една от тях са открити телата на двама юноши, момче и момиче. Те се връщали от училище, когато ударило земетресението. То беше усетено и на други места в Гърция, дори в Атина, на 300 км от епицентъра. Трусът в 13 часа и 51 минути българско време беше усетен и в наши градове. В Бургас тресна някои обитатели на кварталите Славейков и Лазур. Пролея се разлюля доста силно, защото съм на 16 етаж, високо, и се почувства доста силно. Живея почти на 7 етаж и да си призная се по-оплаших и веднага се изнесах от къщи. Не посмях да ползвам асансьор и там разни други. Сляза си по стълбите и съм, зато и съм тук сега на улицата. В Хасково и Пловдив също почувстваха труса, главно по високите етажи на блокове. Някои не разбраха за него и нямаше паника. И заставам под нещо стабилно, маса или нещо друго. Крия се и ако даде Господ, че оживее. Вторичните трусове не бяха усетени у нас.
Пандемията COVID-19. Вечерен час и за дневните заведения въвеждат в няколко града. София, Пловдив и Благоевград. В София и Пловдив те трябва да затварят в 23:30, а в Благоевград още в 21 часа. В столицата обаче нощни клубове продължават да работят въпреки забраната. Управителите на тези нощни заведения ще бъдат санкционирани. Иначе новите случаи на заразени с COVID-19 са близо 2700, като само в София през последното денонощие те са повече от 1000. Голяма част от заразените търсят спешната помощ при проблем. В резултат на това системата е претоварена. Лекарите на ръба, свободните линейки са поддефицитни. Наш екип реши да провери на място как работят спешните медици. Мария Костова и Михаил Врабчев разказват. Нощното дежурство на доктор Лонд започва с сигнал за COVID. Предпазните костюми се обличат и линейката тръгва към адреса. Вчера бяхме на абсолютно същия адрес, на абсолютно същия... Продължава се положение. Ама той е направил гърч ли какво? Не, точно гърч не е, но вече не може да диша. Чакай. Разбрах, идвам. 15 минути по-късно доктор Лонд се свързва с координационния център. Причината – пациентът е с тежък стомашен проблем и не може сам да приема предписаните му лекарства. Стоянието му е стабилно, но поради няколко причини е по-добре да продължим чрез хоспитализация лечение. Четвърта градска каре. Така екипът се озовава пред болницата, където му се налага да чака цели 25 минути. Ето кой ни посреща. Какво става? Двамата най-големи специалисти. Санитарката и пазача. Пушейки с маска под носа и под устата, дежурен няма. През това време пациента седи в линейката, да. По принцип може да имаш дефицит на легла, може да имаш дефицит и на кадри, а най-важното е, че има дефицит на система. Дежурният лекар в болницата накрая се появява. Току-що ми се обади шефа. Трябвало да има от координационния център от документ. От координационния център нямам документ. Те ми изпратиха тук положителен казаха PCR. Казаха без това да не приемам. Нямам. Дайте да говоря, шеф. Разбира се. Аз карам един пациент, който е с положителен PCR за COVID. Аз съм говорил с координационния център по телефона, защото той си е доказан COVID. И имате ли документ за PCR? Колега, вижте, той има положителен PCR, той си е карантиниран. Това, че не е изпринтирано, това нищо не значи. Вече много неща не са на хартия. След административния следва и медицински спор. Колега, не ме разбирайте. Няма дихателна недостатъчност, няма сърдечна недостатъчност и го хоспитализираме. Няма клинични прояви, налагащи да го хоспитализираме така, както вие го описвате. А вие имате ли вас служител, който го прегледа този човек, а? Аз говоря по телефона на този служител. Чух, сега ще ви дам фиш. Само да гледна и аз. Защото... Сложете си маската, добре. Минали са повече от 2 часа от пристигането на линейката. Пациентът все още е вътре, а спешният медик трябва да му каже, че хоспитализацията е отказана. Ще трябва да се прибереме. Отказват. Не, това е безумие, наистина. Ето, за това става на въпрос. 5 минути по-късно дежурният лекар отново е на тротуара. Аз на своя глава решавам да вземем болния тука. 40 и колко години работя, не съм съгласна. Добре. Да върна болен. Добре, бих ви стиснал ръката, но ми е мръсна. Аз съм пироговска докторка. Добре. И скоро работя в тая болница. Айде сега ще си напиша фиша и ще свалим пациента. В крайна сметка ще те приемат. Айде бе. А добре, защо си тук в България? Днеска е последният ми работен ден. От другия месец съм на работа в Штутгарт. Какви са данните за епидемията от днес? Почти 2700 са новите случаи при направени над 11300 PCR теста. Това означава 23,6% положителни проби. Най-много новозаразени отново има в София 1048. 28 души са починали. И тази вечер със светлини, лекарите в няколко столични болници призваха за спазване на мерките и по-голяма ангажираност. Една от тези болници е Пирогов. Там е Цанка Николова. Добър вечер.
Добър вечер. Преди минути приключи поредният призив на лекарите за спазване на мерките и за по-голяма ангажираност на, от страна на хората. Всяка светлина в техните ръце беше послание не само от самите тях, но и от техните семейства за един по-нормален живот. А броят на заразените медици расте в Пирогов. Към момента те са 100, като 25 от тях са в средно тежко състояние. В болницата има отделен етаж с 30 легла, при нужда специално отделен за персонала. Иначе през пролета доброволци помагаха на медиците в големите болници, а Пирогов беше една от тях. Тази сутрин в денят започва професор Асен Балтов, директорът на Пирогов, обяви, че чака нови доброволци, които да подпомогнат работата. Те няма да влизат в COVID-отделенията, а ще участват в дезинфекцията и примерянето на температурата. Вижте още в репортажа. Мерките у нас са добри и навременни, но за да има резултат, трябва да се спазват. Категоричен е директорът на Пирогов, професор Асен Балтов. В момента смятам, че и болниците са рискови, ама ние болниците не можем да ги затворим. Нали? Но там, където може да се намали риска, трябва да се направи нещо. Под 1000 на ден това би било съвсем различно. Вече сме готови на 1000 случая на ден да сме доволни, забележете, а не както беше в началото, че 300 случая ни притеснявах. Отделението за лечение на COVID-болни е пълно, но ситуацията е динамична, категоричен е Балтов. В момента на лечение в Пирогов са около 90 пациенти и петима, които са на интензивна терапия в реанимация. Факт е, че необходимостта от 10% от легловия фонд в България трябва да бъде заделен за такава инфекция, защото нейното разпространение, за съжаление, не спира. Проблемът е, че хората не разбраха, че ние почваме да изнемогваме. Според Балтов, освен частните болници, и личните лекари трябва да се включат по-активно в борбата с коронавируса. Вчерашните пациенти, които са минали през триажа на Пирогов, половината от тях са препратени по телефона от личния лекар, идете в Пирогов, там ще ви направят необходимите изследвания. Но това е някакси натоварване прекалено много на болничната система с нещо, което би трябвало поне първоначално да извършват личните лекари. Общопрактикуващият лекар Кирил Еленски е категоричен, че функцията на личните лекари не е да диагностицират вирусологично, а да преценяват кой може да бъде лекуван вкъщи и кой да бъде насочен за болнично лечение. Насоченето на пациента за изследване не е стремеж той да бъде махнат или отстранен от практиката на общопрактикуващия лекар и пратен в болница, защото на лекара не му се работи. Просто това е начинът той да получи безплатно изследването. Единственият начин пациента да получи безплатно изследване е да бъде насочен към болница, която обгрижва пациенти с коронавирус, и там по преценка да бъде назначено безплатното изследване. Според доктор Еленски, проблемът опира до смесването на изследванията за коронавирус и грижата за болните. Заради ръста на заразени с COVID-19 на няколко места в страната вече има въведен вечерен час за заведенията. Една от по-строгите мерки е пълното затваряне на нощни заведения, дискотеки и барове на национално ниво. Как се отразява втората вълна на ресторантьорския бизнес, ще ни каже Станислава Николова. Добър вечер! Добър вечер! От началото на седмицата нощните заведения в Благоевград са затворени, а от сряда заведенията за хранене и ресторантите работят с намалено работно време до 21 часа. В София и Пловдив, за разлика от Благоевград, вечерният час е до по-късно 23:30 часа. Броят на заразените с COVID-19 в населените места от червената зона непрекъснато расте, а мерките се затягат. От бранша прогнозират фалити, съкращение на персонала и намаляне на заплатите. Вижте още в следващия репортаж. През последните десетина дни, заради високия брой на заразените в Благоевград и региона, все по-малко хора избират да отидат на ресторант, заведение за хранене или бар. В този ресторант, в един от големите квартали на областния град, само за седмица клиентите са намалели с близо 70%. Мярката до 9 часа напълно ще ни довърши. Ние работиме на ръба на оцеляването от доста дълго време и това ще ни довърши. Категорично ще се стигне до намаляне на персонала, до намаляне на работната заплата, макар че то вече няма на къде. Ние сме се свили до безобразие. В Пловдив общината реши да наложи краен час на работата за ресторанти и кафенета до 23:30 часа. Ивайло Цанков е собственик на бирария в града и има 6 работници. Казва, че оборотът през последната седмица е паднал рязко и според него въведените мерки към ресторантьорския бизнес са дискриминативни. Няма как един бизнес да не причинява повече болни, а друг бизнес да причинява повече болни. Ако те решат да не затворят, трябва от някъде да компенсират това, че не затварят. А адекватни мерки по тая тема също няма.
В столицата щабът реши заведенията да работят до 23.30 часа. Кметът Йорданка Фандъкова беше категорична, че за момента детските градини и училища в начален етап няма да бъдат затварени. Всички заведения, един час, който да е приемлив, така че да могат ресторантите да работят заведенията, които могат да осигурят необходимата дистанция. Знаете, 1,50 м между столовете, съответно 3 квадратни метра на човек. Дали ще има нови рестрикции спрямо заведенията и ще се стигне ли до пълното им затваряне, предстои да разберем. Въпреки забраната, дискотеки в София продължават да работят. При проверка снощи са открити няколко отворени за клиенти дискотеки. Същите канят клиентите си и тази вечер. Управителите на тези нощни заведения ще бъдат санкционирани, казаха от РЗИ, и обясниха, че някои заведения се опитват да заобиколят закона чрез начина, по който са регистрирани. Още от Карина Караниотова. Въпросната дискотека в Студентски град скандализира обществото още когато обяви на Фейсбук страницата си, че няма да затваря и очаква своите клиенти. Първоначално много си помислиха, че заведението ще отвори през деня заради обявеното работно време от 11 до 6. Оказа се, че това е просто печатна грешка, а дискотеката е работила през цялата изминала нощ. От клуба отказаха коментар. Според кмета на София това не е справедливо спрямо тези, които спазват правилата. За съжаление, снощи при проверка, която в СДВР са направили в затворени нощни заведения, т.е. нощни заведения, които трябва да са затворени, са установени нарушения. Голяма част от баровете, кафетата и ресторантите в Студентски град също са с удължено време и работят след полунощ. Точно за това столичният кмет предлага да се въведе вечерен час за всички заведения, независимо от функцията им. Жителите на Студентски град също искат спазване на забраните. Не мислиме, че е справедливо, тъй като има толкова много заразени всеки ден и според нас здравето е на първо място. Както виждате, с маски сме и навън, така че трябва да се пазим в това време. В момента е доста опасно да се рискуват заради една дискотека. Дискотеки ще има и след това. Бихте ли отишли на дискотека, ако работи? Ами точно в момента не, защото пазя родителите си. Желаещи за нощни забавления обаче винаги ще се намерят. Затова проверките на контролните институции продължават. Заведенията, които не могат да осигурят необходимата дистанция, остават затворени. Намаляване на ДДС на 9% и за храната, приготвена в ресторанти и за вкъщи. Това ще предложат от ГЕРБ при обсъждане на данъчните закони след разговор днес с Асоциацията на заведенията. Мярката ще важи до края на 2021 година. Предполага се, че приходът от ДДС след тази мярка ще намалее с не повече от 15 милиона лева. Асоциациите от месеци изготвяме проекти и представяме на правителството под каква форма си представяме намаляне на ДДС за доставки по домовете. Това е един сектор, в който ние доста изоставаме в България. А в условия на COVID ще се наложи в скоро време да работим изцяло в тази дейност, най-вероятно. Имаме политическо решение в данъчните закони, в закона за ДДС, който в момента се разглежда в Народното събрание, между първо и второ четене, да внесем поправка, която да предвижда намаляване на 9% на ДДС за храната, която е приготвена в ресторант и се доставя по домовете. Смятаме, че това е важна мярка, която от една страна ще гарантира наистина жизнеспособност на този бранш. Пореден ден с висок брой новозаразени и в Пловдивска област. За изминалото денонощие 268 души от региона са дали положителни проби, сред тях и 17 медици. За да ограничи заразата, областният кризисен щаб издаде нова заповед. Непълнолетни могат да посещават молове, само ако са придружени от родителите си. Спазва ли се тази забрана, ще ни каже Деница Турньова сега. Добър вечер, Дени. Здравейте! Наистина в повечето големи търговски центрове тази заповед се спазва, е поне за сега. Охраната се действа максимално, прави проверки вътре на посетителите, които изглеждат под 18 години. Иска личните им документи. Ако се окаже, че това наистина е така, ги приканват да напуснат незабавно обекта. Целта е поне в следващите две седмици, когато големите ученици ще учат дистанционно, да не се допуска събирането им в големите търговски обекти. Моловете обаче знаем са любимо място за срещи на младежите, особено
особено сега, когато времето застудява. А повечето от тях днес казаха, че все още не са наясно с тази заповед и бяха изненадани, когато трябваше да напуснат мола. За да се повиши контрол върху спазването на противоепидемичните мерки, тук в този търговски център са въвели система, която не позволява вратата да се отвори, ако вътре влиза клиент без маска или с температура. Подробностите в репортажа, който подготвихме с Мариела Хубинова. Изненада ли ви това, което ви каза охраната? Да, стана ми интересно, защо предполагам, че заради пандемията. През пролета при преминаването на учениците от присъствена към дистанционна форма на обучение, търговските центрове се напълниха с младежи и деца. Затова сега от областния кризисен щаб решиха непълнолетни, които не са придружени от своите родители, да не се допускат в моловете. Имахме няколко такива случаи. Съответните лица бяха помолени да напуснат сградата, бяха установени от охраната на търговския център. Без проблеми, без конфликти, лицата напуснаха и предполагам ще се върнат със своите родители. В търговския център стриктно се прилагат всички противоепидемични изисквания. Тестово на един от входовете е въведена система, която не отваря вратите пред посетители без маска или с висока температура. Внимание! Сложете си маска! Спазваме абсолютно всички заповеди, препоръки, дори и в повече. Нормална температура. Клиентите идват с удоволствие, независимо от ситуацията, която е в момента. В сравнение с миналата година, пътникопотокът в този мол е намалял с повече от 1000 души на ден. Но пък икономическите показатели сочат нива, близки до миналогодишните обороти. Просветният министър Красимир Вълчев ще настоява след 14-дневното дистанционно обучение учениците да се върнат в присъствена форма, а решенията дали едно училище да е в онлайн обучение да се вземат локално. Днес той коментира и че няма да има нулева година в университетите, след като студенти се оплакаха, че не могат да провеждат практиките си. Две седмици не могат да застрашат цяла учебна година, е мнението и на здравния министър. Училищата в страната не могат да са затворени за месеци наред, смята министър Красимир Вълчев. Продължавам да отстоявам мнението, че трябва да се вземат локално решение. Вие след 11-ти ще настоявате за присъствено обучение. Да. Това важи и за висшите училища. Днес в Пловдив студенти от Аграрния университет и Музикалната академия заявиха, че учебната година ще е непълноценна, а обучението им не е ефективно, тъй като заради дистанционните занятия не могат да провеждат практиките си. Втори пореден път нашия университет се затваря. Нашите студенти имат невзети практики още от миналия семестър и нещата се натрупват. И мисля, че ще настъпи хаос в нашия учебен процес. Искаме алтернатива от управляващите, как и по кое време ще си взем практиките. Министърът на здравеопазването Костадин Ангелов каза, че тези практики могат да бъдат проведени, тъй като са навън. От друга гледна точка, не считам, че за две седмици, това е дължината на един болничен лист, би сме могли да застрашим цяла една учебна година. Нека да не говорим за дълги сценарии, нямаме в главата си дълги сценарии. Доктор Ангелов призна, че обучението по медицина в дистанционна среда има недостатъци, но според проучванията заразата се увеличава заради учениците и студентите. Няма опасност от нулева учебна година, потвърди и просветният министър. Юридическият факултет на Софийския университет пък проведе днес присъствен държавен изпит по наказателно-правни науки при заповед на здравния министър за дистанционно обучение. В залата сме над 200 човека, в 272. В една зала. Бяха обещали 14 зали, осигуриха 4. Според заместник декана обаче всички мерки за безопасност са взети. Около 400 студенти са били разположени в 9 зали и така залите са били запълнени едва на 30%. Нямало е и нормативна пречка за провеждането на изпита. Държавните изпити на регулираната професия право могат да бъдат провеждани единствено присъствено. Отлагането ще компрометира нашите студенти. Да, изпити са част от учебния процес, но не са част от учебния план, така че само министъра може да на здравеопазването, на който е вменена отговорността, може да даде указания и той го е направил, доколкото знам. В този смисъл и Софийския университет не са в нарушение. Според министър Вълчев има важни дейности, които са планирани и могат да се състоят при мерки за безопасност.
Лидерът на БСП Корнелия Нинова е приета във ВМА след положителен тест за COVID-19. Повече информация за здравословното ѝ състояние ще бъде предоставена допълнително, съобщих от пресцентъра на БСП. Във Фейсбук профила си премиерът Бойко Борисов заяви, че е разпоредил да се засили контролът върху карантинираните. Той напомня, че ако всички контактни лица си стоят по домовете и не излизат, ще спре заразяването. Искам всеки един човек, всеки един бизнес да бъдат обгрижени, заявява Борисов. По думите му, социално-икономическият живот у нас трябва да продължи максимално пълноценно в условията на пандемия. На онлайн съвещание с министрите Борисов е поискал да дадат предложения за провеждането на образователния процес. Според премиера трябва да бъде прилаган локален подход и решенията да бъдат взимани от областните щабове. Обмен на бърза и точна медицинска информация в държавите членки, въвеждането на бързи антигенни тестове, проследяването чрез мобилни апликации и създаването на национални стратегии за вакциниране. За това се договориха лидерите на страните от Европейския съюз във видеоконферентна връзка късно с нощи. Министрите на здравеопазването обсъдиха днес пандемията и общия подход към пътуванията. Подробностите от Десислава Апостолова. Масовото използване на бързи антигенни тестове трябва да започне възможно най-бързо, каза днес комисарят по здравеопазването Стела Кириакидес. Брюксел очаква от държавите членки да засилят още повече координацията помежду си. Не е достатъчно само да увеличим капацитета на тестовете. Трябва да разполагаме с достоверни данни и бърз обмен на информация, за да сме в състояние да взимаме правилните решения. Това ще се отрази на общия подход по отношение на пътуванията. Затова призовавам министрите да изпращат на Европейския център за профилактика и контрол върху заболяванията бърза и точна информация от епидемиологичната ситуация в държавите. Разпределянето на ваксините срещу COVID-19 ще става едновременно за всички държави членки, стана ясно с тонщи след срещата на върха на лидерите. От Еврокомисията уточниха днес, че всички ваксини, които бъдат допуснати до европейския пазар, ще бъдат строго проверявани. От държавите се очаква да изготвят национални планове за ваксиниране. Премиерът Бойко Борисов коментира пред колегите си, че трябва да се осигури лесен достъп до ваксините за всички европейски граждани и процедурата да е прозрачна, за да няма спекулации. Европейският съюз е готов да финансира и преместването на пациенти с COVID-19 от една държава в друга, за да не се стига до претоварване на болниците. Еврокомисията е отделила за целта 220 милиона евро. 4 дни остават до изборите в Съединените щати. Какво показват последните социологически проучвания? Отговорът от Марина. Сега и нашите специални пратеници зад океана. Рекордните 81 милиона американци са гласували предварително. При минимална разлика във всички така наречени колебаещи се щати, кандидатът на демократите Джо Байден и президентът републиканец Доналд Тръмп се борят за всеки глас. От Вашингтон включваме специалните ни пратеници Александър Марков и Владимир Богдански. Здравей, Сашо! Какви са последните ходове на двамата кандидати? Да, здравейте. 4 дни остават до изборите, които ще определят 46-ти американски президент Джо Байден или Доналд Тръмп. Както вие казахте, над 80 милиона американци вече са гласували предварително, което прави тези избори едни от най-непредвидимите. Коронавируса, икономическата рецесия, расовото напрежение, разделението в американското общество са болезнените теми, които доминират дебата тук. Америка е една от най-силно засегнатите страни от коронавируса, но въпреки това, президента Доналд Тръмп планира за шеметяващите 11 митинга в финалните 48 часа преди гласуването. Републиканци и демократи са насочили усилията си към колебаещите се щати, които са ключови за изборната победа. В Флорида Тръмп и Байден на два паралелни митинга очертаха коренно различните си стратегии за излизане от коронавируса. Тръмп обещава да сложи край на карантината, където все още я има, а Байден да я удължи, ако това се налага. Какви са настроенията и нагласите на американците тук? Вижте в репортажа на Теодора Гатева. Дни преди президентския вот, битката за всеки глас продължава. Привържениците и на Доналд Тръмп и на Джо Байден са убедени в победата на кандидатите си, а онези, които се колебаят, са силно раздвоени.
Мисля, че с Доналд Тръмп ще имаме голям напредък, особено след случилото се с коронавируса. Хората се обединяват, икономиката се връща към предишното си състояние. Още 4 години Доналд Тръмп, това ще бъде ужасно. Усещането ми е само за тревога, безпокойство, особено през последните месеци на пандемията. Просто не му вярвам напълно. Все повече американци обаче просто искат това да свърши. Ще бъда много щастлив, когато всичко това свърши. И се надявам, в името на страната ни и заради внуците си, да си върнем поне малко от спокойствието и хармонията, да си върнем нормалното, да се уважаваме един друг. Без значение на националност, цвят на кожата, религия. И докато социолозите смятат формули и проценти, символичен вот организираха в зоологическата градина в руския град Красноярск. Дори и той показа колко разделени и колко изравнени са силите между кандидатите. Сибирската мечка Боян беше категорична в избора си на динята с образа на Джо Байден, докато амурският тигър Бартек незабавно се спря на тази слика на Тръмп. Една от големите неясноти на тези избори е кой ще е момента, в който ще разберем кой е новоизбрания президент. Причината е огромния брой бюлетини, пуснати по пощата. Защо още? Вижте отговорите от Ханс Ноел, професор по политология в Джорджтаунския университет, когато записа Цвети Йорданова. Не знаем кога ще бъде ясно кой е следващият президент. Зависи от това колко близък ще бъде резултатът и в кои щати. Възможно е, ако Байден спечели убедително в някои от щатите, необходими на Тръмп за победа, като например Флорида, да стане ясно още на 4 ноември. Но по-вероятно е Тръмп да обяви, че печели ключовите щати, докато все още продължава броенето. Самото броене ще се забави. Така или иначе, електоралната комисия трябва да избере следващия президент преди 14 декември. Така че каквото има да се случва, ще стане до тогава. Обикновено, дори и някой да обяви победа в даден щат, окончателното броене дава крайният резултат. В средата на нощта става ясно кой води, но каква точно е разликата е въпрос на преценка. Тръмп и Байден ще имат различен прочит на резултатите, но да се обявиш за победител или медиите да те обявят за такъв е без значение. Важни са резултатите и повечето хора са наясно, че ще трябва да изчакат няколко дни преди да имаме 100% яснота. Байден и Тръмп днес продължават с митинги в Мичиган и Уисконсин, два щата от така наречения ръждив пояс на Америка, синята стена, която винаги гласува за демократите. Разликата между двамата в ключовите щати е под 5% или в рамките на статистическата грешка. Александър Марков, наживо от Вашингтон. Още подробности за предизборната обстановка в Съединените щати ще ни разкажат сега и другите ни специални пратеници в страната, Цветелина Йорданова и Атанас Атанасов. Здравей! Добър вечер. Намираме се в централната част на Вашингтон, в района около Белия дом, където, както виждате зад гърба ми, някои собственици на хотели, ресторанти и магазини вземат превантивни мерки преди евентуални очаквани протести в нощта на изборите и в дните след това. Работници заковават с дървени плоскости витрините, входовете и прозорците на заведения и ресторанти като превантивна мярка. Иначе, изборите за президент са в сянката на пандемията от COVID-19. Съединените щати са най-тежко пострадалата страна. През последното денонощие броят на заразените американци надхвърли 9 милиона души, а само за 24 часа са се заразили 89 хиляди, като американските медии изчислиха, че това означава по един човек в секунда. Тук в Вашингтон носенето на маска извън дома е задължително, глобата за нарушители е $1000. Също така, жителите на Вашингтон са изключително дисциплинирани и стриктни в спазването на инструкциите, както се уверихме и сами, в носенето на маски, в спазването на физическа дистанция, в избягването на събирания на едно място. Оставаме в очакване на следващите дни от кампанията и развръзката на президентските избори. Това е от нас. Летища, паркинги, дистанция и маски или не съвсем, предизборната кампания в Съединените щати премина под знака на пандемията. Почти маратонска надпревара в финалните дни преди изборния ден на 3 ноември. Как се промени форматът на партийните конференции, а след това и на митингите на кандидатите? И с какво ще бъде запомнена тази кампания? Ива Стойкова припомня. Така зрелищно започна същинската битка между Джо Байден и Доналд Тръмп.
До тук се стигна след безпрецедентна изцяло виртуална конференция на Демократическата партия, която издигна Байден за свой кандидат за президент. В реч в родния си Уилмингтън, щата Делауер, демократът прие номинацията с обещанието да донесе светлина и обединение. Настоящия президент обви Америка в мрак прекалено дълго. Твърде много гняв, твърде много страх, твърде много разделение. Изборът на Републиканската партия беше по-скоро формален. В контраст с демократите, конференцията на републиканците беше отчасти наживо, а сцената, от която Тръмп прие номинацията, пищна и разточителна. Джо Байден не е спасител на американската душа. Той е разрушител на работните места и ако му се даде шанс, ще разруши и американското величие. Но тази предизборна кампания беше далеч от обичайния си блясък. Пандемията наложи нов формат. Митингите на Доналд Тръмп се провеждаха на летища, спазването на дистанции и носенето на маска видимо не беше приоритет, включително за самия президент. Плюс осезаемото присъствие на многобройните членове на фамилия Тръмп и издържаната Мелания. Доста по-умерени и малобройни бяха предизборните събития на Джо Байден, често на паркинги, където участниците оставаха в собствените си автомобили или седяха на голямо разстояние едни от други, с по-скоро дискретната, но любяща подкрепа на Джил Байден, съпругата на демократа. Ковид-кризата беляза и предизборните дебати. Кандидатите участваха в пряк сблъсък само два пъти и веднъж задочно. Неочаквано внимание беше отделено на кандидат-президентския дебат. Контраст, макар и в резултат на обстоятелствата и на финала на кампанията. Тръмп държа реч в продължение на час и 20 минути под палещото слънце. Заради горещината поне 17 души потърсиха медицинска помощ. Дъждът прекъсна речта на Байден, но той не пропусна да прикани привържениците си да гласуват веднага и да не чакат последния момент на 3 ноември. Въпреки пандемията, или може би именно заради нея, тази необикновена предизборна кампания вероятно ще е най-скъпата в историята. Предстоящи избори в щатите и продължаващо недоволство у нас. 114-та вечер на протести в столицата. В центъра на София е Николай Минков. Добър вечер. Добър вечер. Малко преди 20 часа недоволните от кабинета Борисов и от главния прокурор Гешев се събраха по традиция на площад Независимост, за да изразят своето недоволство, да поискат предсрочни избори, машинно и дистанционно гласуване и оставки на премиера и на главния прокурор. До момента протеста преминава спокойно. Екипът на Посветел нас остава да следи какво ще се случи тази вечер. Ники, благодарим ти. Николай Минков от протеста в центъра на столицата. Генералният директор на Българското национално радио Андон Балтаков оттегли оставката си и ще продължи да изпълнява задълженията си. Преди дни Балтаков подаде оставка заради несъгласие с промените в закона за радио и телевизия. Решението си да остане на поста взе след среща с членовете на СЕМ. Кметът на Перник Станислав Владимиров, на Сандански, Атанас Стоянов и на Девня Свилен Шитов са кметовете на 2020 година. Градоначалниците на София Павел Баня и Павликени пък са победителите в категорията кмет на гражданите в националния конкурс. Във всички 8 категории има награди за голяма, средна и малка община. Тази година има една нова категория. Социални мерки по време на епидемия заради извънредното положение у нас. Всички наградени можете да научите по-късно тази вечер. От 23.30 церемонията ще бъде излъчена по БНТ-1. А в рубриката ни В търсене на будители днес ще ви разкажем историята на един от най-добрите ни състезатели по тенис на маса. Освен победите в редица турнири, Денис Коджабашев побеждава обстоятелството, че е роден без дясна длан. История за победите на ума и липсата на граници, разказват Татяна Йорданова и операторът Анна Андреева. Аз съм се родил с увреждане на дясната ръка, вродена липса на дясна длан. От малък нося протеза, приемам се така, така съм се родил, всеки човек е роден с някаква мисия. Историите обикновено минават през трудното, за да стигнат до победата. В тази история трудност няма, защото героят ти е доказателството, че трудностите си ги измисляме сами. Аз карам кола, тренирам по абсолютно същия начин с другите, ходя на фитнес. Не е невъзможно, какъвто и проблем да имаш, да се справиш с него, стига да следваш пътя, да следваш мечтите си.
А неговият път към мечтата започва още когато е на 10. С една хилка, топче и желязна маса. Моят съсед организираше турнири. Един от турнирите беше по тенис на маса и просто пробвах и... Побеждава. Първата ми купа беше една дървена ваза, която реши да нарече купата на квартала. И... От тогава не е спирал. Така се текоха нещата. Винаги съм играл със здравите. Аз съм в националния отбор по тенис на маса за мъже. 7 пъти съм шампион на България с двойки. 3 пъти съм бронз на сингъл, балкански шампион до 21 години. Второ място на световното първенство. Спортист на годината за хора с увреждане за 2018 година и 5-то място на Паралимпийските игри в Рио-де-Жанейро. Но може би най-голямата си купа печели още на тренировките. Нейното име е Мария. Когато се запознава с хора, той просто е толкова харизматичен, винаги има някакви впечатляващи истории, нещо позитивно, което той да ти каже. Печелят титли заедно вече 3 пъти. Тренират за още. Хващаме ги преди поредното пътуване. Предлагали са му да играе в чужбина, но той не приема, защото просто не може да изневери на себе си по този начин. Защото иска да побеждава от името на България. И изглежда ще продължава да го прави, защото защо не? Нямам някакви пречки. Дори и да имам, с времето ги наваксвам чрез усилия и тренировки. Подобно на трудностите, които сами си измисляме, и победите първо трябва да са лични. Аз се справям по начина, по който съм. И съм щастлив от моята съдба. Вдъхновяваща история. Специално за БНТ говори продуцентът на Евровизия 2021 Ситсе Бакер. Той увери, че песенният конкурс през следващата година ще се проведе. Участие ще вземат 41 държави, а организаторите са разработили няколко сценария за действие, в зависимост от това как ще се развие епидемията от коронавирус в Европа. Ние сме напълно убедени, че Евровизия ще се проведе през 2021 година. Добрата новина за милиони почитатели и допълнението. Може би тя ще бъде по-различна заради пандемията. Сценарии А, Б, С, Д. Ако е необходимо, ще се добавят и още букви, за да се гарантира сигурността на хората. Очевидно най-оптимистичният сценарий е плана. Конкурсът, който всички познават и който всички се надяват да имат. Вторият сценарий наричат Евровизия при социална дистанция. При него хората ще стоят по-отделно, ще трябва да носят маски и всякакъв сорт мерки, които да гарантират, че коронавирусът не може да се разпространи сред семейството на Евровизия. По-голяма дистанция, по-малко хора в залата, по-малко продадени билети, очаквана зависимост. Отгоре на всичко ще имаме и допълнителни разходи заради коронавируса. Ще вземем всички мерки за здравето и сигурността на хората. Може би повторно тестване, маски за лице, дезинфектанти, стрелки на пода. И всичко това струва пари. В този случай определено ще нарасне цената. Ние сме подготвени за това. Подготвени сме да поемем тези разходи. Най-неблагоприятният сценарий – отделни изпълнители да не могат да пътуват. При този случай ние ще се свържем с различните страни и изпълнителите ще се представят от техните държави. Защо трябва да я има? Защото Евровизия обединява. В това вярват организаторите. Мислим, че особено в тези времена е важно да имаме събитие, което свързва Европа, да свързва хората в Европа и им дава смисъл и усещане за заедност. Следват прогнозата за времето и спортните новини с Павлета Терзийска и Илия Илиев. Още новини има в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвети у нас. Хубав вечер! Довиждане!